Днес имаме млада клиентка, която реално има малко по-широки порички, пигментации, които са останали съответно след промяната в хормоните, при бременности, при раждане, както и от слънчево въздействие. Много добре биха се повлияли тези дефекти върху кожата с процедурата Lumeka, която следва да направим. Маркираме си хубаво перманентен грим, избягваме близост работенето върху такива участъци. Ползите от Lumeka са изравняване на тена на кожата, премахване на пигментации, слънчеви петна, старчески петна и лунички. Намалява зачервявания и съдови лезии, като капиляри. Веднага след процедурата направихме и Morpheus8, който идеално се комбинира с Lumeka. Той стяга и повдига кожата, намалява финните линии и бръчки, подобрява текстурата и тонуса, справя се с белези от акне и всякакви други белези, разширени пори, активира естественото производство на колаген. Сега можеш да вземеш двете процедури с 50% отстъпка до края на септември и да се възползваш до края на ноември. Очакваме те! В Vintage Dolls, комплекс Кошер на булевард България 105А.